На хормонална терапия си и кантарът не мърда. Сега ще разбереш защо. Хормоналната терапия се използва при състояния като менопауза, ендометриоза и поликистозни яйчници. Целта е да се стабилизира хормоналният баланс чрез естроген, прогестерон или комбинация от двата. Естрогенът може да задържа вода и да наруши глюкозният контрол, а прогестеронът повишава апетита и забавя чревната перисталтика. И всичко това, заедно с повишеният кортизол, кара тялото да складира мазнини, вместо да ги разгражда. Решението е в силовите тренировки, защото повишават инсулиновата чувствителност, намаляват кортизола и подпомагат хормоналния баланс. Отделно с диета, богата на протеини и фибри, ще активираш GLP-1 и холецистокинин, хормони на ситостта, които потискат глада. Заедно с умерен и устойчив калориен дефицит, съобразен с терапията, а не с рецепти на фитнес гурута, ще успееш. Запази това видео и напиши в коментарите с какво се бориш и ще ти помогна.